Здравей, рок-фен! Днес ще те отведем в мрачния и шокиращ свят на една от най-противоречивите личности в историята на музиката – Мерилин Менсън. Приготви се, защото това не е просто списък с факти. Това е пътуване през шок, бунт, гениалност и тъмнина. Мерилин Менсън е сценично име. Истинското му име е Брайан Хю Уорнер, роден на 5 януари 1969 година в Кантън, Охайо. Изборът на сценично име поставя основата на неговия артистичен образ – симбиоза между блясък и ужас. Мерилин идва от Мерилин Монро, символ на холивудската красота, докато Менсън от Чарлз Менсън, лидер на секта и убиец. Името само по себе си е провокация и коментар към американската култура. Като тинейджър учи в частно християнско училище, където е принуждаван да следва строга религиозна дисциплина. Това предизвиква отвращението му към институционализираната религия и се отразява дълбоко в творчеството му. Преди да стане музикант, работи като музикален журналист за списание 25 Parallel, където интервюира банди, включително бъдещите си ментори Nine Inch Nails. През 1989 година формира група с шокиращо сценично присъствие, театралност и тъмна визия. Името бързо се скъсява до просто Мерилин Менсън. Трент Резнър е отговорен за откриването на Менсън и продуцира дебютния му албум Portrait of an American Family от 1994, който го въвежда в индустрията. Издаден през 1996 година, този албум шокира религиозните среди и изстрелва Менсън в световната слава. Музиката е агресивна, концептуална и сатирична спрямо християнството. След трагедията в гимназията Колумбайн през 1999 година, много хора го обвиниха за влиянието върху младежите, въпреки че по-късно бе доказано, че стрелците не са били негови фенове. Менсън се появява в няколко филма и сериали, сред които Sons of Anarchy, Jawbreaker и Salem. Винаги играе мрачни, странни или демонични персонажи. Книгата му The Long Hard Road Out of Hell от 1998 е бестселър, в който разказва за живота си, травмите, наркотиците и философията си. Писана е с хумор, тъмни разсъждения и провокации. Родителите му, Барбара и Хю Уорнер, са типични представители на средната класа. В детството си Менсън е бил интровертен и често тормозен от връстници. Заради дивите му сценични изпълнения, той си е чупил ребра, крака и е претърпявал травми, включително падане от декор през 2017 година, което го принуждава да прекрати турне. Въпреки антирелигиозния си образ, Менсън притежава богата колекция от библии, разпятия и свети предмети, които използва като арт-елементи и източник на вдъхновение. Учи в Broward Community College, където се запознава с писането и драматургията. Това оказва влияние върху цялостната му сценична визия. Менсън и Джони Деп често са забелязвани заедно на сцени, събития и дори участват в съвместни музикални проекти. Деп свири на китара в няколко от песните му. Менсън създава и популяризира собствена марка черен грим, червила и сенки, повлиявайки субкултури като готи, емо и индастриал сцената. Често дефилира за марки като Hedi Slimane и Givenchy. Облеклото му е смесица от готик, милитари и футуристичен стил. Освен вокал, Менсън свири на китара, пиано и барабани. Макар че не е официален инструменталист в групата, той участва активно в композирането. Менсън се жени за бурлеск иконата Дита Фон Тис през 2005 година, но бракът им трае само година. Разделят се поради различия в начина на живот. Менсън избягва участие в мейнстрим реклама, за да не компрометира имиджа си. Смята, че това е форма на комерциален контрол. Бил е арестуван за неприлично поведение, унищожаване на имущество и смущаване на обществения ред, най-често по време на турнета. Преди да се посвети изцяло на музиката, Менсън рисува акварели и сюрреалистични платна. По-късно открива свои изложби в Европа и Съединените щати. Галерията му, The Celebritarian Corporation Gallery of Fine Art в Лос-Анджелес, представя негови картини и концептуални творби. Кома Уайт е вдъхновена от загуба и пристрастяване. Текстовете му често разкриват дълбоки лични травми, замаскирани в провокативен стил. Менсън определя себе си като цялостен артист,
концептуален творец, който използва музика, визуален език и шок, за да комуникира идеи. През 90-те години Антон Лавей, създател на Църквата на Сатаната, му връчва титла почетен свещеник. Менсън казва, че го приема символично, не религиозно. Често е поставен редом до Джи Джей Алин, Сид Вишъс и други екстремни изпълнители, заради сценичното си поведение и шок тактики. Неговото влияние излиза далеч извън музиката. Вижда се в готик модата, филмовата естетика и цялата индустрия на алтернативната култура. Неговата версия на Sweet Dreams, Are Made of This, от Eurythmics, е по-известна от оригинала сред младата публика. На турнетата си използва гигантски платформи, инвалидни столове, военна символика и фашистки елементи, като артистична сатира. Менсън не крие психичните си проблеми и говори открито за тъмните си периоди и борбата с зависимости. Интересно е, че в държави с дълбока католическа традиция, като Бразилия и Полша, Менсън има хиляди верни фенове. Менсън е активен защитник на свободата на словото и често участва в кампании срещу цензура в изкуството. Албумът му Hollywood in the Shadow of the Valley of Death е концептуално вдъхновен от философията на Фридрих Ницше и произведенията на Франц Кафка. Сътрудничи с Дейвид Линч за кратки проекти, като съчетава сюрреализъм и индустриален звук в аудиовизуални инсталации. Признава, че гласът му е силно увреден от агресивно пеене и пушене, и често се налага да почива между турнета. Татуировките му включват демони, цитати от Библията, сатанински символи и лични кодове, които носят философско значение. Обича да слуша Бах, Шопен и Вагнер, особено когато работи по нова музика или рисува. Гласът и песните му са използвани в игри като Twisted Metal и WWE SmackDown. Въпреки шок имиджа си, Менсън не носи истински кожи и участва в кампании срещу жестокост към животни. През 2001 година е осъден за обидно и агресивно поведение към охрана по време на концерт. Глобен е, но не лежи в затвора. Менсън не се ограничава, от индустриал до готик рок, алтернативен метал и дори блуз влияния. Често сам проектира декорите, осветлението и костюмите за турнетата си. След загубата на майка си и баща си, Менсън изпада в тежка депресия, която се отразява в текстовете му. Текстовете му често се цитират в академични изследвания по социология, културология и медии. Клиповете му са забранявани или редактирани поради визуално насилие, сексуални сцени и богохулство. Неговите картини са представени заедно с творби на Салвадор Дали, H.R. Giger и други сюрреалисти. Често казва, че задачата му не е да бъде учител, а огледало на обществото, да покаже това, което другите крият. Менсън не спира. Албумът му We Are Chaos от 2020 година показва по-зряла, но също толкова тъмна и силна страна на артиста. Обичан и мразен, Менсън е едновременно артист, протест, символ на анархията и философ в кожено палто. Историята му остава незаличима част от съвременната музикална култура. Това беше мрачната, провокативна и гениална вселена на Мерилин Менсън. Ако си още тук, значи ти е било интересно. Подкрепи Живака 2010 с лайк и абонамент. И не забравяй, това е само началото.